И здравейте хора, съм Ян и сега ще изтеглим победителя от giveaway. Нека да натиснем и да видим кой е. Free Kicks. Той не се брои. Да, той не се брои, така че още един път. Gaming Club BG. Не си печелим. Не, няма. И плюс това не сме и харесали дори, което е още по-лошо. Така. Мартин Генов. И той няма харесал. Не е харесал хора, не е харесал така може да. Защото тъп. Ако гледаш това видео, тъп си. Голубум! Голубум! Голубум печели играта. Аз ще мога връча. Снимай връчването. Ела бе, дай всички да докосваме и да му връчваме. Ела бе, Боби. Няма никой да те види. Айде. Аз клякам на колена, Гошо. Гошо, ти си победителя. Знаем, че няма стръгна, аз съм така. Колко да ме видя? Хора, утре ще си глоба новия комп и ще има по-хубави игри, така че ще видим тогава. Ай, чао.